Подобен случай тук с пешеходната зона. Тя е дело на един от най-добрите архитекти в България, професор Никифоров, специалист в това градоустройствено планиране, признат както в България, така и международно. И наистина това, което имате тук като даденост, е един смея да твърди шедьовър на това градско изкуство. Ако може да ви обърна внимание, всички линии, които са на площада, те излизат от сградите и всъщност линиите, които очертават площада, са проекции на сградите, които на фасади. Като по един много интересен и, би казал, гениален начин, сградите се вплитат в настилката и се свързват една с друга. Такъв тип архитектурно изкуство е голяма рядкост и наистина такива примери има много малко. Сега нашата задача като експерти, които бяха призовани от гражданско мнение и от необходимостта и от също така обращението на нашия колега професор Никифоров и на хора, които са работили в големия екип тогава, направил зоната, да дойдем на място и наистина да видим дали технически е възможно площада да бъде запазен, тъй като материалите, от които е изграден, са наистина солидни и вечни. Няма съмнение, че рожен гранит с такава дебелина и положен по този начин е вечен материал и ако бъде поддържан, той няма никаква причина да старее или да дава някакви дефекти. Кадрите, които видяхме, ние се запознахме с тях лично, декорихме зоната от край до край днес. И наистина на места, особено където е централният отток, където е имало решетки, чугунени, с времето заменени с бетонови блокчета, които са доста вече в лошо състояние от времето. Там наистина пропада площада и с един ремонт може лесно това да бъде поправено. Нашата идея е не да налагаме мнение, но да ви представим възможностите, които стоят пред вас и като община, и като общественост, че този площад несъмнено представлява една голяма ценност. Неговото е цялостно реконструиране в вид, който видяхме в предлагания проект, т.е. той да бъде цялостно заменен и голяма част от материалите изхвърлени, тъй като ще бъдат много трудно демонтирани, те са лепени, не са на пясък положени. Това значи първо има огромни разходи и второ загуба на това произведение на изкуството. Като допълнение, бих искал да обърна внимание на огромния екологичен ефект от такова замърсяване. Това генерира огромни количества боклуци, както и огромно замърсяване от транспорт и прах. И последният